Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео. Сигурно се питате защо съм толкова развълнуван, защото днес пак ще дразня баба. Помните ли това видео и нека да си припомни какво се случи последния път. Абе, момченце! Абе, защо бе, бабо? О, не! Тя ще ме свали с кола! Не! Но там е тъмно, не искам да ходя! Там е тъмно! Не! Чакай да отворя аз това. Майната ти! Показвам. Не прави глупости! Пу! Как са хвърля? Трябва да се покажа. Ела да се покажа. Мали ли ти? Лепило! Лепило! Синя майчо. Костя! Тя палката си! Тя си палката! Майко, тя ни подгони. Подгони ни с палката. Но сега да видим дали е там. О. Тя ме отсети! Отсети ме! Майко мила, не знам дали чухте, но тя ни оцели. Толкова месеца са минали, откакто съм снимал това видео, че просто си нямате представа. Почти една година сигурно. И сега продължаваме. Видяхте какво се случи последния път. И да, отиваме сега. Тя току-що отиде. Не знам, просто нямах идея за видео и просто е така ми хрумна да го направя. Секси, палава съм, дайте на ме парада. Чакай, тихо. Кача музика. Ти откачаш, защото ще закачай сега. Бабче! Затваряй вратата! Затваряй вратата! Ядос. Значи да ще наясно. Ти неща. Ясно ли ти? О! Ти е ясно. Или да ти го обяснявам. Но не знаеш как да ти го обясня. Бабо, кажи секси палава съм. Секси палава съм, дайте на мен парата. Не съм снимал отдавна такова видео, защото смисъл нямам време, пък и аз рядко идвам тук баба, защото и дядо почина и вече ми е скучно. Ух! Чакай, чакай. Помните където ме целеше с кестени в миналото видео? Мака! Иде изрява махлата, ако обичаш. Ай сега такъв котарак излезе. Изкара ми ръка. Оставиш ли си? Тук излезна от караваната отдолу. Ай така голям котарак. Акъла ми
изкара. Гледай, не ти изкара на тебе акъла. Сериозно ли? Сериозно бе, не те лъжа. Той се бори тук някакво саксия нещо. Да знаете как ме хвана за блузата? Не бирай се, бе. Няма! Не! Моля! Видяхте ли хора, ще си да ми хвърли саксията, някаква тук вази нещо. Михайле, Какво? Как си? Ей, какви кебабшенца? ако ти едеш там на ресторантите, няма назад ли? Няма назад ли? Ако ти едеш. Сега ще изколила. О, не! Не! О! О! Ще ми чупи главата хора с някакви там вази. Ма той тя на шега, ама... Добре, няма нужда от паника. Не, не, бягай. Ще гледайте, тук има... Добър ден. Секси пау. What the fuck? Секси! Айде, стига бе, мама. Стига вече. Кой е това? Отрова! Отрова ли пипай? Отрова може да е ватна. Може да е ватна. Абе, аз с тебе ли се занимавам само? Да не ми хвъриш едно кебабче. Сега ще видиш какво ще. Кютек. Аз ако ти дам кебабче да идеш, ще да е чудо. Може да ватна тази отрова да я видя. Колко е вкусна. Михайле, Да. не са лигави, Михайле. Бягай, бягай, бягай. Изкажа на тази лапа. Бягай, бягайте, бягайте, хора. Бягайте, бягайте. Ти си дошъл тук да се лигавиш, обаче сега ще идеш в бой. Не. Ако ти не идеш в бой, тази вечер е... Баба вика, че се ударила в мивката. Нали бе, баба? Знаеш как се изтряска? Изтряска ли са? Продължаваме. Тя нищо не разбира. Тя дори не разбира от YouTube, от Instagram, от TikTok, нищо не разбира. Тя дори не знае, че ще се суват. Шлучка, да знаеш. Тая вечер може да си идеш бахтан. Ела да видиш какво направи колана. С шоколада. Аз точно една секунда и ще дрънна на баща ти да дойде майка ти да те вземе. Не. Точно една секунда. Една секунда. Разбираш ли за какво говоря? Не. Сега ще разбереш.
Не! Сега ще видиш на какво съм способна аз. Не, бабо, не. Аз лиготии неща. Ама, Искам да се държиш